Ползите от лимоните. Най-ценните качества на лимоните са техните антибактериални и антивирусни свойства, както и благоприятното въздействие върху имунната система. Спомагат за поддържането на киселинното равновесие. Доставят ударна доза витамин С. Помагат за детоксикацията на организма. Полезни са за червата. Намаляват риска от камъни в бъбреците. Действат оздравително на кожата.